бяха на довършен епизод, където продължаваме с нашата поредица Roblox епизод 2. Миналия епизод стигнахме до тук, където ето я ексит вратата. И на този епизод искам да достигнем 4 лайка. И тази цел, например, защото направихме 10 абоната, много ви благодаря, че ги направихме. Например, този път гоним 50 абоната. Дано да ги стигнем доста по-бързо и да видим какво се крие за тази врата. Гигантски вентилатор, охо. Ще сме като шпиони. Тон, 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 туруду. Между другото съм на едно HP. Туруду. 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 Така. Какъв? Е готово. Добре. Там мисля, че е спасението. Ти си гей. Така. Тази е малко тъпичък. Чекаме това. Кога? Вижда врата, момент. Ама разбира се. Пич! Няма. Това сега ще го тролим. Той иска да му помагам, ама няма да помагам. Той иска само да му помагам. Ама няма. Той е гей. Така. Пич! Айде! Последната диска. Много мразя такива игри. Лаз ги е. Така. Обаче митла точно дълски. Добре. Това ще обаче да го изтълтилам. Без грешки. Без грешки. Трябва да сме. Ако сме безгрешни, това е много хубаво. Защото ако сме... Окей. В принцип, ако фейлно, например, тук мога да взема тази дъска да сложа, така че... Много добро. Ей! Пич, ти няма ли съм майнижа? Тъй начин, би си майката. Баси женичката, няма ли? Това много умира като жена. Прави се. Какво ще направиш? Браво, ти изобщо не знаеш, че може да рестартираш. Така. Аз искам тук, брат, си да не знаеш. Ще помага. Няма, брат. Извъна. Така. Ето тук. Аз дали ще го поведа? Получава по куйкуйти, бе! Вау. Нормално уби, брат, той. Без нуба. Така. Сега,
Това е с тебе, братле. Почвам. Мали само той да ти стрелвам. Дали го оцелва, нали? Така. Томи! Тома е засили преди още да съм го убил. Чай да те преполовим. Мри! Брата, ще ме потрудим колко. Добре, брат. Аз не съм му свалил нищичко. Ай, оцели го, бе, брат. Моля те. Баш си гадната игра. Толютка, брат, изчезай. Мрак, брат! Как това да го мина, бе? Кажи! Виж го, бе! Бос гаден! Няма се казвам. Пич, как да го убия, брат? Как да го убия? С базука, дето даже не стреля право. Как да го убия? Кажете ми. Няма още така да се предна. Не тъпата базука, бе! Пора да има някакъв прогрес, да не става прогрес, ама не. Не! Някои хора ги превъртяват тази игра за, не знам, за отрицателно време, този бос губи от аз. Това не мога да губя. Мат, така ще е. Моля те, брат, върни прогреса, моля те! Не мога да оцеля! Да, не, брат. Не, няма да игра. Не. Не, брат.
Не! Ама пич! Какво е това базука, бе? Баца да ти ба майката, тъпата базука! Не искам да играя повече. Това е дискриминация да ти изсъхнеш всичките гадни игри такива. Подобни базуки. Да, сега ще видя. О, да, бъбе. Ама пич! О, хора ще видя след 10 години! Пара ми ще пагубно. Бъгна! Били ме. Майк ти! Съхни, тъпа игра! Изсъхни! Изсъхни! Пуа, изсъхни! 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 Може да кажи ми, че това е краят на тъпата игра. Може би трябваше в един епизод да ги направя, защото вижте, след 14 минути е свършила играта. Другото може да не свършва. Ето, изобщо не ми се бие с друг бос. В момента не е само до бос, брат. И то бос още един няма да стартува. Не мога да повярвам паркур. И не няма да скочи, брат! Може да има и трета част, откъде я знам. Може на вас да ви хареса. Междугото, след завършването на първи епизод, буквално след това пуснах втория, защото все пак нямаше как да се пусне. Тая игра няма сейф.
Да. Значи може да се влачиш като черви. Добре, как се очаква това? Сега го мина. О, моля те, няма да има сейф. Какво да има сейф, брат? Игра с сейф, къде си виждал? О, брат! Не свършва това много нови. Добре. Чирко. Окей. Хеликоптер! Добре. Получих бач. Майка ти. Долу начертано 8. Не мога да повярвам. Ще тази корона играта, ще подем. Това не мога да повярвам. Някой мине на игра това спеки ми, той е наркоман. Екзит. Егото оттъпя. Умника. Да. Джамп. Го направих аз. Без супер джамп. Без супер джампс. World Gravity брат с супер джамп. Това е целият мап, явно. Тук колко е гаден, тъп, противен. Хора, буквално това е. Тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако така, струшете лайк бутона и се абонирайте, като ще кучете кабакта, за да не мислите всеки ден. Горе 50 абоната. Аз бях Марека 1 и